съм DJ 123 Крис. Оф, божичко. Аз съм DJ 123 Крис. И днес играем Minecraft Gotham City Skywars. И понеже нямам време, трябва да ви кажа, че днес ще има влог. Да. Ще има влог, че с мен и Гошо, как сме на рожден ден на един наш приятел. И да. Така се обичка. Така. Добре. Аз за това слух. Искам да ядем. Едем. Стана по-май. Какво? Я никаква помощ. Само ботуш. Добре. И вече просто. Но пак не очаквам. Тъй което не очаквам. Имаме Demon Sword. Какви става? Може да се каже, че е добре. Какво прави? Сменете се. Така. Ела, меч хубав. Дали имам още един чест? Ареме. И аз имам такъв хубав меч. Колко ли демидж би? Аз това не е. Не де! Кунг-фу панда! Летящо кунг-фу панда. Ай сега. И... Кунг-фу панда! Така. Найс. И просто ще се бъде по-кратък, защото нямам време. Така. Oklahoma City Thunders. И дъп. И шефте за малко. Никой няма влезе, нали? Yes. Аз го слух за ден. Бе, той ден ли? Защо трябва да си толкова високо? Защо трябва да си толкова високо? Просто не. Какво ще съм станал? Жалко. Но какво се прави? И това написата и му дадоха 319 секунди. Панар, защо влезе в играта, бе? Беше на 3 секунди този влез. Къде си минус 31 точно? Яко. Манител. 5, 4, 3, 2, 1. Яба. Добре, не искам да съм предата игра. Може ли да има един свестен човек, който да си вземе първо нормално
А не някакъв да вземем само меч и да прибива други. Който съм сигурен, че и това ще го направят. Или не го направят. Не. Не, аз вече когато се гледам с някой имам пер. Добре, де така сега. Бам, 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 бам. Ай, бе! Що правиш така, бе? И все пак си обират всичките честовете. Не. Па-па-ра-па. Падай, бе. Аре, бе. Куда няма някой друг? Явно така трябва да си лако. Че я за да дойде. Съм лако. Родригес! Летяща кунг-фу панда! В тези игри ти трябва да си нагъл и да ползваш хакове. Запомнете го. Винаги ползвайте хакове. Хака е вашия живот. За повече информация погледнете в hack.bg. Няма такъв сайт. Да. Ами последна игра в мен и свършва. Летяща кунг-фу панда. Добре, летяща кунг-фу панда се завръща. После няма. В този път ще гласувам за тъпче са. Айде да видите. Всичко тъпо ще гласувам. То всичките има по-едничко. Нали? Така. Джунгла. Така. Чак. Времето. И след малко тям на рождение. И зато и той ще е последна игра. Мога да вам правя още. 1, 2, 100, 3, 300, 500, 600, 800, 1000. Не! Влезе последния момент, без малко нямаше да почне. Къде сме честовете? Защо нямам честове? Тая игра няма са брои хора. Какво? Нямам често. Аз съм сляп. Какво? Не! Къде? Няма. Ще видя къде ми е тъпия чест. Защо нямам чест? Що? Живота ме омрази. Давай играем с бър. Летяща кунг-фу панда я нямаш. Тома. Избих двама. Избих двама. И трите ме премаза.
Защо по мириса на хакове? Не обясните. Не, това път ще си игра абсолютно нормално. Вие ще преслафате утре. Е там, но това не е преслафате утре. Ха-ха! Лъжец. Ще видите кой лъжец. Толкова. Дай. Няма да ще прибере преслафате утре. Нямат. Ето го. Убих Преслав. Я си. Ето, няма ще има да каштури. Ще ми не. Аз нямам перли. Аз нямам перли. Добре, сега. Аз пък. Оле, много ма заболя, брат. Оле, джети хорко. Чай някъде не дойде от тази. Бам. Не трябва да мога. Кунг-фу панда! Летящо кунг-фу панда! Летящо кунг-фу панда! Кунг-фу панда летящо! Летящо кунг-фу панда! Летящо кунг-фу панда! Летящо кунг-фу панда! Мога го уби! Летящо кунг-фу панда! Съм летящо кунг-фу панда! Мога! Летящо кунг-фу панда! Летящо кунг-фу панда щеше да умре, но той не успя да умре. Аре бе! Не падна ли бе? Път... Не! Аре бе, престани да ми скачаш като заек. Ти какъв заек си? Аре бе, заек! Да си взе. Чай, аз па ще си взе. Умри, ще си изхъбя всичко за само и само да те убия. Нищо, да знам, че съм на поне на трето място. Ако успея... Второ място! А другия надалечко. Не, аз имам всичко, каквото и да е. Добре, къде си? Летящо кунг-фу панда се справи отново! Летящо кунг-фу панда... Добре, хора, тук имаме огромен шанс да помня. Само да има оня да е нул. И да не е хак. Да не разберете. Така казвам. Да не е хак. Хак. Защото в Skywars и в Egwars хората много обичат да използват хак. Някакви гащи. Гащи няма ли? Не знам тази мишка къде се е скрила. Ама ме дрази. Па да няма победи. Мисъл. Може и да се качва. Абе, знаете ли? Аз Ендер Перл не. Що ми е Ендер Перл? Не. Няма никакъв смисъл. Трябва да си знам, че
Ако умра, ще съм на второ място. Но няма да... Добре, да знам. Аз взем. Той... Чай, че тия смешни ме обърква. А? Ти ста? Майко, той е остров. Той е по водата, но ще се качва. Не. Супер. Нали ще успея? Да. Не мога. Чи нещо има. Стигне до тебе. Ние сме само двамата. Ма аз нямам ендър перли. Всеки да пробва в чест. Помисли, че съм мъртв. Ам. Кога? Не, няма да умра пък. Няма. Един път искам да спечеля. И буклук. Те ли говориха, че си хакер? Защото аз мислех, че да. Ами тук модери. Аз съм мъртв. Пак вече ако спечеля, ще съм на отбор. На едно сърце. Ще се боря си едно имам, но... Пак вече ако спечеля... Добре, второ място. Изобщо не иска. Ама... Това няма още някой. Добре, хората ще е за този клип. Аз бях DJ на D3 и чао.